Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно за здраве. Как да подхраним доматите за обилна реколта? Тъй като доматите извличат много хранителни вещества от почвата и я изтощават, необходимо е да бъдат подхранвани допълнително през време на вегетационния период. Подхранваме растенията със следния разтвор. Една супена лъжица английска сол разтваряме в 5 литра вода. Поливаме домати, пипер, краставици и рози веднъж на 2 седмици. Английската сол въздейства силно върху растенията, ускорявайки растежа им, повишавайки добивите и подобрявайки вкуса на зеленчуци и плодове, тъй като подпомага усвояването на фосфор, калий и азот, помага да абсорбират повече слънчева светлина. Листно подхранване със следния разтвор. 2 супени лъжици английска сол в 5 литра вода, 2 пъти в седмично. Има по-бърз ефект върху растенията. Оборският тор съдържа комплекс от най-необходимите вещества за растежа на зелената маса и плододаването на градинарските култури. Начин на приготвяне. Смесваме оборски тор една част и вода 5 части. Разбъркваме, оставяме за 2 седмици, като разбъркваме съдържанието периодично. По време на приготвяне на разтвора с оборски тор загиват патогенни гъби, микроби, ларви на паразити, разрежда се 1:5. Турим на около 20 дни веднъж след напояване. Торовата настойка е богата на азот и се използва в началото на вегетационния период на доматите и по време на образуването на завразите. В настойката на тор преобладават азотът и калият. Поради това времето и броят на подхранванията трябва да се спазват стриктно, за да не се прехранва растението. Излишъкът от азот принуждава вегетативните части на доматите да растат в ущърб на растежа на завразите и плодовете. В оборската тор фосфорът се съдържа значително по-малко от другите елементи и това негативно влияе на растенията. Например, при краставиците недостатъка на фосфор нарушава приема на азот от растенията и довежда до натрупване на нитрати в плодовете и така реколтата става вредна за консумация. Дългото фосфорно гладуване води до забавяне растежа на растенията и плододаването. Затова в 10 литра от приготвения разтвор е добре да внесем 2 супени лъжици суперфосфат. Ако нямаме животинска тор, може да я заменим с торене с настойка от ферментирала трева. Подхранваме с мая. 2 купчета жива мая се разтварят в топла вода, прибавят се 2 супени лъжици захар. Оставяме да се активира и заливаме в 5 литра вода. Разтваряме 1 литър в 10 литра вода и поливаме доматите веднага с получената течност. След подхранване с мая се слага дървесна пепел. Подхранване доматите с пепел правим като една чаша пепел се поръсва около корените на всяко растение и се разбърква с пръста. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре, абонирайте се за канала ми и натиснете камбанката за известяване за ново видео. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!